търси попадение Рами Дугъл. Решава да комбинира шанс за Октавио да реши всичко. И Локомотив София печели този двубой. Перо е опитен с картон, с дуспи, каквото и да било. Шанс за Локомотив София междувременно. Недобра намеса от страна на Иван Антонов и Октавио открива резултата. Tekti Üzbelge'de Tamaş gerilir. Ötürme. Ninga! Herolda Kasimir Ninga! Yeniden. Това може би до някъде. Би трябва да бъде някакво тежение. Октавио, какъв удар на Октавио и това е гол. Отбелязва един феноменален гол във вратата. Подаване на дясно, където е Октавио. Светослав Диков в далечния край на наказателното поле. Вместо това топка към Спас Делев. Още една страхотна комбинация. Атака от втора позиция. Октавио. Дълго подаване за Анис Бру. Прекрасна топка. Анте Ралица отново ще очаква пас. Анис Бру търси Спас Делев. За Октавио. Спас Делев. Добре успя да влезе назад. Ново Октавио. Опит за извеждащо подаване, а ние спробват демонстрира при първото си нападение свалена топка, възможно да Тейшейра. Резултата дали е открит? Полека момента отговора е да, тъй като флага на страничния рефер е ниско долу, а Октавио след... Октавио. Удар на Октавио! Фантастично! 13 минути след като Локомотив София допусна първото попадение в матча, сега равенството е възстановено. Тук обаче вратаря запазва равенството. Шанс след това изстрел с глава и топката попада в мрежата. Локомотив София ще открадне победата срещу Славия. Атанасиос Пицоли струва ми се. Топката още едно центриране. Този път Октавио удар с глава 1-1. Октавио с глава прати топката в мрежата на Арда. При първия точен удар. Железничарите завършиха 2-2 във Враца срещу местния Ботев. Удар към вратата на Николай Михайлов и Греда. След рикошет Октавио пък с добавката. Топката е в мрежата, флага е в долу. Ето как след няма и 90 секунди Локомотив София е напред. Най-неочаквано, най-сензационно. Оле, Октавио. Ще стреля Октавио. Много опасно и това е гол за Локомотив София. Домакините успяват да... Добре към Октавио. Тук има добри предпоставки. Подаване към Евгений Сердюк. Възможност и спасяване на Мятович. Тук всичко можеше да... Сигнала. Очаква удар на Октавио. Ето го и него Октавио. Нещо, което изглежда все по-реално при започващата втора част. Възможно сега обаче именно за червено-черните. И макар и от части Октавио отново връща интригата на националния. Димитър Митков. Октавио отлично успяха да организира тази своя атака. Играч на Локомотив София и откриват резултата. Симеон Славчев се разписва. Четвърт част играеше още за Левски и се разписа при едно вечно дерби, което завърши 3-3. Четвъртия кръг на ФБ Сливи, който противопоставя това тима. Хубава комбинация между нападателя и Октавио. Десния фланг, където е Октавио. Той търси Диого Тейшейра. Подаване на юношата на Левски и сега възможност за Октавио. Хубаво подаване на Октавио! Октавио. Стига до Пинсон, който стреля. Октавио. Слага начало на поредното постепенно нападение от влязохме в последната минута на двубоя. Удар на Октавио, 1-0 за Локомотив София. Октавио, дублирано от Джунейт Али, хитро подаване към Джани Дос Сантос, той стреля и на предшната града помага на Локомотив Пловдив. А всички на стадион Локомотив
Толкова geçiriyorum. Реши да фокусира. Октавио обаче с топката комбинира с Светослав Диков. Наистина богатство. Октавио. Където се възползва от този мини момент в боя. Sağdan gelir Kumgayır. Ötürme kapı karşısına. Kapıya serbest. Получава топката. Марио Илиевски. Октавио. На 6 това, който може да си осигури. Boğaz'da vardı. Octavian Manteca ondan kapı karşısına. Rezaman. Удар на Октавио, безпощаден и резултатът